може се знанието, което се получава в една област, да бъде свързано вече, не само да бъде отделено, не само да има някакъв статичен вариант на съществуване, да бъде обвързано с останалата действителност. И в този смисъл философията присъства много в съвременните, а най-развитите науки имат и собствена философия, която се изучава като предмети на университетско ниво. Значи се запишете като друга по-точка философия на една или друга наука. Философия на една или друга наука. Миналата година, между прочим, учихме така дисциплина с вас. Втората дисциплина беше, и аз тогава ви казах, философия на право. Макар че учебника беше етика и право, ние с право не сме се занимавали, занимавахме с философия на право, т.е. с най-общите основания за неговото съществуване и най-общите понятия, които разгледаме. Има философия на биологията, философия на физиката, философия на математика. И който учи, примерно, математика, който се казва такива изделения на математици, се учи такава дисциплина. Изучавате математика. Ще споменем още интересни науки, които съществуват в рамките на тази вече система на философски науки. Запишете си като следваща арабска науки в системата на философията. Системата на философията като познание. Между другото, до някъде и цикъла, който е философски в гимназията, е такъв. Психология, логика, етика и право, сега философия като онтология. Самото познание, и това е една от най-висшите науки, претендира да се самообяснява. Т.е. как се случва. Знание за самото знание. Рефлексията както на индивидуалните. И това е науката гносеология. Запишете си. Гносеология. Гносеология. Гносеология от гноси знание и логия правилно знание. Запишете си учение за това как познаваме. Как познаваме. Там ролята на сетивата, ролята на разума, т.е. целият път, по който преминава познанието, е обект на осмислене. Запишете си естетика. Един от дяловете на още на античното мислене. Естетика. Това е философия на красивото, философия на изкуството. Случайно естетика се учи в учебните заведения, които са специализирани в областта на изкуството. Каже в музикалното училище, тук в Пловдив, сценически театри, художествените гимназии се изучават инженерската естетика. Какво е ценното от човешкото съществуване? Не там доларите и автомобила, къщите и другите там ценности материални, а истинските духовните ценности е обект на науката аксиология. Аксиология. Учение за ценности. Съществува философска дисциплина, която обединява всички научни сфери, които имат за предмет човек. Там са и част от науките, които още в училище се занимават. Там е историята, там е психологията, там е анатомията, всички науки, център на които е имаме човека. Тя се нарича философска антропология. От антропос, човек. Философска антропология.
Фиренце е същността и своеобразието на човека.